Здравейте хора, аз съм Врацов БГ и днеска играем Майнкрафт. Ще играем на Survival. Нека да влизаме. Айде, зареждай. Това е много гадно. Както виждате, това е Майнкрафт 1.8.8. Това много бавно зарежда. За толкова чакане ще има. И ето че влезнахме, ама все още не е готов. В момента падам. За какво ми го причиняваш? Ще умра. Отивам при тебе. Пусна ме. Нека сега тук да купим малко дърво. И да взимаме. Така чупим. Знам, че е много малко, ама това е. Така малко да си уберем. Както видите, сме в джунгла. Не знае защо. Чакайте, ще отворим врата. Всичките. Крафтинг тейбъл, ето че стана. Сега малко пръчки. Стига и толкова. Слагаме. Знам, че малко лаги, ама това е. Добре. Инвентарът заключи се. Чайте, че съм ги изхвърлил. Така, сега. Тейбъл. Така. Добре. Така. Кирка. Едно такова. Една лопата. Ще ми трябва още малко дърво. Нека вземем. Още 3, нали? Та джунгла много ма дразни. Как лаги. Ето тук дърво. Нека така. Нека да чупим. Първата нощ, нали, да пренощувам тук на дърво. А втората след това да си направим къща. Така, да, ще е предостатъчно дърво, но и ще го обработим всичко. Колко има. Ще те спасте. Не се бо. Само ви кажа, това е първия ми клип, нали, на компютъра.
И тук, нали, с мен е Елиминатор 3045. Ако искате, отидете в неговия канал, се абонирайте за него, защото му трябва, нали, още малко абоната и да направи 500. Нека слизаме от това дърво, че ми писна. Май трябва да си намеря храна. Слагаме. Така. Ела тук да работим. Аз кои глупости върша. Всички. Цял стак и 2. Даже ми останаха само една брадва и един меч. Добре. Слагаме, взимаме брадвата. Сега правим меч. Така. Ето, че меч е готов. Сега да си вземем пръчките и това. Нека готово. Да чупим крафтинга. Така ще ни е по-лесно и да се измъкнем. Ох, че е плитко. Това много гадно лаги са вика. Защото е припълнен с там, нали, програми. Това видео мога да го кача някъде към 8 или 9 часа, докато се обработи. Но това няма да е чак толкова дълъг епизод. Ще кажа. Типа 100 лак. Само лаги. Защото в момента съм на спаун и затова ми лаги. Защото тук точно се спаунах. Лага ми е много гаден. Ай. Ужас. Зайч. Къде си ти, зайк? Смри. Искам месо. Гладен съм, гай. Това това нищо не ми даде. Това много гаден. Тук още едно. Дай се обаче с меч. Сама се е забила и там. Така. Това нищо не дава. Нека поне да се измъкнем от джунглата. Май няма да се измъкнем от тази джунгла, защото тя няма край. Както сами виждате. Та джунглата няма край. Кокошка. Ела тук, кокошке. Отдавиш ли? Няма да ми бягаш.